Новата ММА организация WRKO за пореден път шокира зрителите на смесени бойни изкуства, този път с боеве на закрито. Боен клуб ще ви представи всичко най-интересно от шоуто с съдействието на Live Sport. Декори като в Холивуд и състезатели от най-висока класа. Най-новата ММА организация в България WRKO представи невиждано шоу на феновете на смесените бойни изкуства в страната. Три нетрадиционни спиращи дъха срещи в октагона. Ако се чудите кое е толкова различното, ви отговаряме веднага. Организаторите бяха избрали локация, която може да се сравни само с декорите на някои от филмите на Стивън Спилбърг. Вечерта започна с мача между Джингис Исмет от Разград и русенецът Нурхет Исмаилов, като бойците стартираха остро мача и всеки един от тях се опитваше да установи надмощие още с сигнала на рефера и представител на съдийската комисия Валентин Петров, който ръководи и трите срещи. Първият рунд приключи без победител, но още в началото на втория Исмаилов издебна своя съперник и успя да му приложи задушаване, от което Исмет така и не успя да се измъкне и беше принуден да се откаже. Последва кратка почивка, преди надпреварата да бъде подновена с втория двубой за вечерта между Шериф Еюб Садък от Асеновград и Мирослав Няголов от Габрово. Тук зрителите не чакаха много, за да разберат кой ще надделее, като още в самото начало Шериф скупча съперника си, приложи му задушаване и засадя Петров не остана нищо друго, освен да прекрати мача, след като Няголов даде знак, че не може да продължи. В заключителната среща за вечерта, по-малкият от братята Захариеви, Светослав, не срещна сериозни затруднения в мача си с Боян Николов от Плевен и с премерен удар в крака на опонента си сложи точка на спора, само броени секунди след гонга за началото. На излизане към клетката, русенецът беше в компанията на брат си Емил, който спечели международния турнир по смесени бойни изкуства, организиран от WRKO. Мачовете от календара на организацията, освен редовните гала вечери, ще се състоят два пъти в месеца, а любопитното е, че публиката на тези събития ще бъде максимално ограничена. Сред привилегированите да присъстват ще бъдат само определен кръг от VIP личности. Всеки път двубоите ще бъдат на нестандартни локации, бойците ще бъдат поставени в истински underground ситуации, като ще трябва да показват уменията си в октагона, в строителни халета, силажни ями и други. Ще има боеве и на открито. Боен клуб ще се старае да ви информира за всичко по-интересно около двубоите. Владимир Кличко ще защитава четирите си световни титли срещу французина Жан-Марк Мормек. Притежателят на 4 от най-престижните световни титли в професионалния бокс Владимир Кличко обяви, че ще победи убедително претендента за поясите му Жан-Марк Мормек. Двамата ще се изправят един срещу друг на 10 декември на гала вечер в Дюсълдорф. Мисля, че Мормек не е толкова бъбрив, колкото беше Дейвид Хей, и това е добре. Той е сериозен и ще даде всичко от себе си, когато се изправи срещу мен. Аз обаче няма да се дам лесно и дори мисля, че ще приключа мача преди последния гонг. Моята работа е не само да печеля титли, но и да ги защитавам. По-малкият брат от боксовата фамилия Кличко добави четвъртия пояс в колекцията си през юли, когато победи по точки британецът Дейвид Хей. Петото най-престижно отличие е притежание на брат му Витали. Владимир е по-висок от мен и вероятно за това смята, че ще ме победи. Всички си мислят, че е невъзможно той да загуби, но аз ще му взема титлите. Готвил съм се дълго за този матч и ще дам всичко от себе си. Аз обичам да се бия. Все пак искам да му благодаря, че прие и срещата между нас ще стане реалност и да му кажа, че това ще му струва скъпо. 39-годишният французин има 36 победи на професионалния ринг и 4 загуби. Кличко пък е записал 56 успеха и 3 поражения. Един от най-добрите професионални боксьори в тежка категория, Дейвид Хей, слага край на кариерата си. Вижте защо. Английският боксьор и бивш световен шампион в тежка категория Дейвид Хей се отказа от професионалния бокс. Той е помолил чрез имейл британския управителен съвет на Федерацията по бокс лицензът му на професионален боец да бъде отнет. Още преди време Хей обяви, че няма да участва повече в мачове, след като навърши 31 годишна възраст. На 13 октомври той стана на точно толкова. Секретарят на боксовата федерация на Великобритания Робърт Смит сподели, че управителният съвет ще обсъди неговото желание и няма как да поднови лиценза му, без той да желая това. Както е известно, без такъв лиценз никой не може да участва в състезания. Последната среща на британеца беше срещу по-малкият брат Кличко, Владимир. Именно срещу него Хей загуби световната си титла в версия Световна боксова асоциация и така петте най-престижни пояса в тежка категория станаха притежание на украинските братя. След загубата
мача Дейвид се оправда за лошата си игра с счупен пръст на крака. Няма да те питам какъв е хонорара, защото знам, че няма да ми отговориш, но стигат ли ти тези пари за подготовка и изобщо да... В моя случай, понеже нямам много срещи, съм един от новите. Името ми не е наложено още и парите не са много. Не ми стигат, но аз не го правя толкова заради парите, колкото заради себе си. А какво правиш в останалото време, когато не тренираш, работиш ли нещо? Не, отдал съм се изцяло на спорта. Излизам с приятели, с приятелката ми и така. Лично, ако получиш ти оферта от някъде в чужбина, ще приемеш ли и с кой ще се консултираш за това? В смисъл, с близнаците или? Всичко, което правя, го съгласувам с тях и с всички от щаба, които тренираме заедно. Първо тях питам, ако сметна, че съм готов, ще отида. А не мислиш ли, че за да получиш оферта от чужбина, ти каза само трябва да се наложиш, не мислиш ли, че трябва да минеш и през някой от двамата братя-близнат? Не. Никога това няма как да стане, просто никога не му, няма да издееш с тях. Те са ми дали всичко. Няма как ученика да издееш с треньора си. Коя от петте срещи беше най-трудна и коя ще запомниш с нещо? Последната среща беше най-трудна. Играх с един много, много силен състезател, Димитър Казаков се казва. Преди един месец играхме. Тя ще е която се запомня за цял живот, понеже получих много тежки удари и бях много... Не знаех какво става. Подцених ситуацията и получих много тежки удари, затвори ми се окото и два рунда играх само с едно око. В средата на втория го победих. Технически нокаут. С едно око. Как приема семейството ти това, че участваш на свободни боеве? Не се ли притесняват? Много, особено майка ми е много притеснителна и аз не им казвам, като тръгвам за състезание, като има бой, не им казвам къде отивам, взимам си всяка и казвам, че се прибера до вечера. Или ще се прибере еди кога си. Не имам да обяснение, защото те са много притеснителни, баща ми и той. Обаче като се върна с купата и двамата много се радват, са щастливи. Привърженик на кой боец и чуждестранен говорим вече, не за българите. Има доста добри бойци, които участват в Strikeforce, UFC. Сега предстои финал на Strikeforce. Винаги съм харесал Фьодор Емилияненко. Обаче натрупа две загуби. Последните му мачове са загуби. Последните му мачове са загуби. И него съм бил... Откакто гледам, се интересувам от ММА и той ми е кумир. Заговорихме за Фьодор Емилияненко. Наистина много, много добър боец. 10 години той не беше побеждаван. Близо 10 години, но тук за една година мисля, че има 3 загуби. На какво мислиш, че се дължи това? На подценяване на против... Не бих казал. Той много сериозно подхожда към всички мачове, тренира това, което съм гледал в интернет, не знам на какво се дължи. Всеки човек, както така да се намира майстора, според мен Фьодор ще завърне. Следващия мач е с победа. А на какво си мислиш, че се дължи това? Той след всяка една негова загуба, как да кажа, пускаше слух, че ще се откаже. Това на слаба психика ли е според тебе? Трябва ли един ММА боец, след като претърпи една загуба, да веднага да помисли за отказване? Защото всички знаем, че добрите спортисти трябва да умеят както да печелят, така и да губят. Да, човек за да се научи да печели, трябва да може да губи. Не бих казал на слаба психика. Не знам нещата как стоят точно в неговия щаб, кой какво... Какво се говори, но според мен Фьодор ще завърне с победа и смятам, че особено пък последния матч в UFC, където не трябваше да спират матч с този борец. Не трябваше да спират матч, може Фьодор се съвзе и можеше да си вземе матч. По преценка на съдята спряха матча, пък предната загуба срещу Бигфут Силва. Нищо му нямаше, просто малко затворено беше окото. Те по лекар според лекарска забрана му забърниха да... Не са загуби такива, които са тотална доминация, примерно да го бият 3 рунда или да го нокаутират.
и смятам, че Фьодор още не е свършил. Не си казал последната дума. Каза съдята прецени. Какво е твоето мнение? Може ли съдята да помогне на някой от състезателите в дадена среща? И изобщо, нека да поговорим за България. Справедливо ли е съдийството? И според теб и твой опит, добри ли са съдиите в България? Значи, съдията може да повлияе много на един матч. Но според мен, ако си подготвен и ако си много по-добър от твоя противник, няма как да ти вземе победата. Но ако нещата са на кантар, съдията много може да помогне един от състезателите. В България съдиите са едно добро ниво. Също те съдиите си в чужбина и показват добро ниво всичките спортисти. Сега може да има някакви разминяване, но това навсякъде го има. Не може да има само добри съдии. Но в България нивото на съдиите е добро. Какво си пожелаваш за напред? Пожелавам си да нямам контузии, да тренирам и да нямам загуби. Смениха противника на Благо Иванов, Багата в полуфинала на Белатор. Съперникът на Благо Иванов, Багата в турнира от веригата Белатор беше променен. Бившият световен шампион по бойно самбо ще се бие с Тиаго Сантос от Бразилия в полуфинал на надпреварата. Първоначално софиянецът трябваше да влезе в клетката срещу американеца Майк Хейс. Но той се е контузил. Двубоят ще бъде на 29 октомври. При успех Иванов ще се класира за финала на състезанието. Тиаго Сантос има 9 победи и една загуба в кариерата си и тежи впечатляващите 120 кг. Припомняме ви, че 24-годишният Иванов се наложи над представителя на домакините Зак Дженсън и остана непобеден след 5 мача в професионалните серии. Багата прати американеца в нокаут във втората част и това принуди реферът да прекрати мача. Дженсън беше изнесен от ринга с множество отоци на лицето и с разбит нос. Бъдете с нас и следващата неделя точно в 10 часа и 30 минути, когато ще ви срещнем с президента на Българската федерация по шотокан карате до Александър Славков и треньорът Радослав Пенов. ММА боецът Красимир Младенов ще ни разкаже за живота в Съединените американски щати и начина на подготовка там. Аз съм Галя Недялкова, останете с програмата на България On Air.